Челси срещу Барселона. Ето едно малко предизвикателство с вас, да видим дали в този клип можем да съберем 150 лайка. Ще е уникално, наистина, ако успеете да ги съберете, както в Чо HD срещу Фенове 2, наистина уникален клип. Явно го харесвате, защото има толкова много харесвания. И все пак благодаря ви. Да видим дали ще победим Барселона, дълго очаквания матч. Много вас писах, кога ще играеш в Барселона, ами ето го матча. Ето е, взех топката, бе. Пиша ми играйте квадрат тук, бе. Айди вземи, бе. Ах, ей, ват играта, брат, вот ли си. Аре, как се сменя? А, то аз съм само с това. Окей, да започваме. Челси срещу Барселона. Борусия Парк, френдли. Този път сме с белите екипи малко разрозни. Ето го ли, няма Меси, 28 години. Татуировката, виждате как му е направена. Готов да ни вкара в 1000 гола. Но, да. Челси срещу Барселона. Фалкао, Фабрегас. Лунан Сеск, Фабрегас. Добре. Меси. Какво прави Лионел Меси? Центриране. Топката отива в Ракитич. Иван Ракитич, ще стреля ли? Ракитич! Ох, какво спасяване ти, Букър. Това беше гледал малко по-напред, затова спаси според мен. Азар, Куадрадо. Ууу, питаха двойно подаване. Новата играчи, но... които вече не са съотборници, между другото, защото знаете, че Хуан Куадрадо премина вече в Ювентус. Сега Неймар тук се опитва да мине през Гари Кехил, но няма да се получи. Неймар, ето това вече е лошо, защото Луис Суарес чака топката в наказателното поле. Неймар се измъкне, измъква се. Неймар, ще има ли подаване? Точно така! Ох, отново късмет за Челси. Нас ни устроят, но все пак Оскар. За Фалкао. Той за Хуан Куадрадо. О, Куадрадо тук ще измъкне. Измъквах се, брат, има нарушение. Да видим. Бускетс. Иниеста. Суарес, ох майко. Не пак. Не отново. Защо се на мен стават тия неща, господи? Защо ми го причиняват? Меси. Лионел Меси е за топката. Меси! Куртуа спасява! Типо Куртуа спасява, невероятно спасява, няма вземи, бе! Няма да се повтори като миналия матч. Сибрахимович, вземи! Този път му взечиха гола и Типо Куртуа хваща дуспата на Лионел Меси. И той продължава да няма гол срещу Челси. Какво спасяване на Типо Куртуа, драги зрители. Азар за Иванович. И това е края на първото полувреме. Барселона пропусна уникален шанс да води в резултата. След това невероятно спасяване на Типо Куртуа. Челси играе много стабилно, бих казал. Ракитич. Ракитич за Иниеста. Иниеста се обръща прекрасно. Намира Неймар, удар на Неймар. Много високо. Фалкао тук успя най-накрая да вземе една хубава топка. Удар на Радамел Фалкао и корнер. Добре. Уилиан сега ще центрира. Хубаво го прави. Куадрадо. Според мен не трябваше. О, сега Фабрегас. Удар се с Фабрегас. Топката е избита. Уилиан. Вари остро, вари бе. Омага. Какъв пропуск на Радамел Фалкао. Тук резултата можеше да бъде открит. Куадрадо. Комбинира с Фалкао. Радамел Фалкао. Удар е Фалкао. Много добре от колумбийския нападател. Само че Тер Штеген измъква Барселона. Много хубаво се измъкна. Уилиан центрира. Шанс тук. Уилиан. Подаване за Фалкао. What? Как мина то през всички, бе? Мачо. Пака е човек. Не, хора, това е пълна простотия просто. Не знам. Харесайте, коментирайте и се абонирайте. Аз бях Чоко Парлак. Чао.